Я кажи как миеш ръчички. И водата как изхвърляме. Така. А я кажи, Гоше. Я кажи как се казваш. Ето, мамо. Я кажи се. Кое, мамо, да дам? Я кажи как се казваш. Кажи как се казваш. Браво. А кучето как прави? А котито? Магаринцето? Браво. Прасенцето? Грох. Патето? Кокошките? Влакчето? Пуф-паф. Агънцето? Бе. На дядо какво слагаме на очите? Капки. А баба какво прави, мам, на работата? На баба на работата какво прави? Баба. Какво прави баба на работата? Кебабче? Кебабче, нали прави баба кебабче? Дай, какво да дам? Ето един Зайо. На Зайо как викаме, мамо? Бай. Бай, Зайо, байо, бай. Ето, мамо, на Зайко. Дай. Ето, мамо. Това кой? Котето ли? Мими ли се казва котето? Как се казва котето? Котето как се казва, мам? Я кажи на колко си годинки? Дай. Ето, мамо. Кравичката как прави? Това кравичка ли е, мамо? Как прави кравичката? Дай. Падна кравичката. И какво вика кравичката? Как прави? Дай. Ето, един Зайо байо още. Какво прави, мам, Зайо байо? Дай. Дай, какво? Това е един мечок. А какво иде мецата? Какво иде? Мед? Дай. Да,